И тази година в село Брестник Пловдивско дават почет на бабите акушерки на техния празник Бабин ден на 21 януари. Василка Анева от местното читалище отново влиза в ролята на най-тачената баба в селото. За тази годишния празник какво ще ни кажете? За тази годишния празник бяхме се събрали всички пак. Всички решиха да се обличат едните стара баба, дядо, дъщеря, съвременна щяла да бъде дъщерята, разни клоуни, такива модерни дами имаше. Доста шарено беше. И така решихме, че те така ще се обличат. А пък ние, нашата традиционната носия, която е на селото, непременно бабата са е возили с каруца, или с магари, или с кон. А тая година беше още по-интересно, защото нямахме кон с каруца, с файтон, за което беше много интересно. Имаше два коня с файтон, да. Беше много впечатляващо. Много впечатляващо, да. Има родилка, местната лекарка се включва в помощ на бабата акушерка и резултатът са две близначета. Тя се съгласи нашата лекарка да участва в ритуала. Включихте и кувьоз, доста модерна техника. Да, и аз като по-стара баба не мога да го кажа, па му вика и кайвьоз. Нали? Кайвьозът, доктор ги Турлигов, кайвьозът Мари Турлигов. Тя вика, да, всичко наред. От колко време празнувате тук празника във вашето село? Ами, аз съм на 67 години и това, което казват, нали, нашите баби, те вече почти и не са живи, но и нашите майки, които разказват, от незапомнени времена, е била тая традиция в село Брестник. Етнографска сбирка, подредена в местното читалище с много любов от брестничани, пази спомените за старото време. Към своите спомени за някога се връща и Мария Годжева. От древни времена са тачи бабата, която хваща рожбата. Тук в нашето село от мои прапрабаби ми е предаден обичая, как са го празнували още от старо време. За бабиният ден, като навърши детето една годинка, родилката прави първата е рожба. Прави питка, рано става, рано, да е с ранобудни дечицата и прави питка с дупка. Взима питката, хваща детенцето, отиват при бабата и други, които имат едно, две, три, отиват, събират се. Това говорим за празника. За празника отиват при бабата акушерка. Отиваме при бабата. Събират се и кой който носи дарчи, поливат на бабата. Там измива се бабата с сапунчи и поднасят и дар. Риза, чорапи, кърпа. Бабата слага даровите, взима керемидата, слага тамянчи и както са всички в купон, в кръг, запалват тамянчето и всяка от булките лъха към нея пушика, който излиза от тамяна, да се изгонват лошите сили от булките. И тогава се организират кой с какво ще се облече, нали, за да излезат тук на центъра, да прогонат лошите сили, които са. И така се обличат, играят тук и едно време при нас мъж да влезе в хорото, ще го прибият с колови. Що така? Не се позволяваше на мъжете. Това е ден на майката, родилка на бабата. Бабата акушерка, която е приела рожбичката. Всяка една баба, те са били едно време, 4-5 може да са били. А аз ги знам,
баба София Софийна, баба Митра Шейтанката, баба Личито Козанова, баба Петра Цонцова. Четири баби. От четирте края на селото се стичат с групите булки и с музиката, с гайда, с тъпани, с кавали. Да са живи и здрави всички булки, да се раждат децата. По целия свят да има мир на земята.